Още през първото тримесечие на 2015 година ще бъде отворена първата подмярка по програмата, свързана с инвестиции в съвременна техника. Новост в нея е възможността фермерите да правят колективни инвестиции. Чрез закупуване в самото начало на една модерна техника, ние ще можем да я ползваме за подобряване на нашето земеделие в рамките на целия 7-годишен период. Техниката, която ще купи даден бенефициент по мярка 4.1, няма да има възможност да надхвърля 500 000 евро. Това се прави с цел парите да бъдат по-справедливо разпределени между по-голям брой бенефициенти. Най-успешният предприемач в сферата на агробизнеса за 2014 година Даниел Минев също подчерта необходимостта от обновяване на техниката в селските стопанства. Това ще намали производствената цена на продукцията и ще е предпоставка за по-високи печалби. Масата от техниката е над 15-20 години. А с такава техника не можем да искаме да сме конкурентноспособни, не можем да искаме нашето земеделие да е конкурентноспособно. С техника от миналия век можем да правим само земеделие от миналия век. Минев призова земеделците у нас да не разчитат само на европейските програми за обновяване на техниката си. Така рискуват рекордата им да остане на полето и да претърпят сериозни загуби. Агробизнесмен номер едно подчерта, че няма достатъчно заложени евросредства, за да се обнови целият парк в България. Той препоръча на производителите да търсят алтернативни начини за финансиране.